Здравейте, започваме с част от темите. С двудневно закъснение министърът на отбраната Николай Ненчев коментира предложението на премиера Бойко Борисов да се оттегли българския контингент от Афганистан заради нелегалните мигранти, които ни заливат оттам. Ненчев опроверга министър-председателя и каза, че ще се търси решение по дипломатичен път от целия Европейски съюз, така че Афганистан най-накрая да подпише споразумението за връщане на бежанци. Рано тази сутрин от Брюксел съобщиха, че е постигнато споразумение за реадмисия, но все още не е ясно какво съдържа точно то и ще даде ли възможност на тези, които вече са на стария континент, да имат правото да вземат при себе си и семействата си, например. Опасност, за която някои евродепутати предупредиха. Отговорът на Ненчев дойде и ден, след като в студиото ни кандидатът за президент Румен Радев обяви, че заявката за изтегляне на контингента ни от Афганистан не е била приета добре от партньорите ни в НАТО. Ето какво каза още министърът на отбраната. В последните месеци имаме огромен проблем, свързан с афганистански бежанци. Търсим решение на проблема, но вие вероятно си спомняте, че само преди няколко дни европейските лидери коментираха този въпрос и аз съм убеден, че ще се намери общо решение. Тоест Европейския съюз в цялост ще поиска подписване на споразумение за реадмисия. Така че това е възможно, но ще използваме всеки вид натиск, защото ние действително изпълняваме там нашите ангажименти, наред с всичко останало. Ние имаме една вноска, която е в рамките на 500 000 долара, така че правим всичко възможно да поддържаме, но нека ясно да го кажа. Какво означава да оттеглям нашия контингент и какво означава, ако всички страни членки оттеглят контингентите си? Това означава разпад на държавата и най-вероятно беженския натиск върху България ще бъде увеличен многократно, така че ще търсим решение, чрез което да се справим. По-дипломатичен път. Най-важният аргумент, който имаме, че това би могло да се случи, е решението на европейските лидери. Да направят всичко възможно, да се поиска и да се постигне споразумение с Афганистан за реадмисия. Действително, в много голяма тежест са не тези хора. Признавам го с цялата си отговорност и разбирам изцяло и министър-председателя. Хора в съвсем млада възраст, около 20 до 30 години, без особено образование, които отказват да се интегрират и наистина държавата има доста сериозни проблеми с това. Изключително динамично се развиват нещата там. При един разпад на системата може да очакваме много по-голям и неудържим натиск от страна на Афганистан. Ще търсим друг тип решение. Благодаря ви. Тоест, ние нашите 110 човека би следвало да ги запазим, така да разбирам. Аз казвам, че ние трябва да използваме всякакви възможности за натиск върху афганистанското правителство, за да бъде подписано това споразумение. Но мисля, че след като Европейския съюз се ангажира, то ще бъде факт в скоро време. А колко струва поддръжката на този контингент на годишна база? Тази година са предвидени около 12 милиона и половина. Всъщност няма да бъдат повече от 9 милиона. Това само за Афганистан? Това само за 110 човек. Лева. Не мога, как всички общо. Да, не мога да кажа, ние имаме няколко, но ние имаме малко, по 4-5 човека, така че основната тежест, която имаме, е към Афганистан. Финансова тежест. Около 9 милиона ще бъдат тази година. Да. Срещата на върха на НАТО в Варшава и последващите срещи на министрите на отбраната на Алианса имат дългосрочно значение за бъдещето на НАТО. За да се справим с предизвикателствата пред отбранителната политика в контекста на решението от Варшава, непосредствено бъдеще разчитаме на три неща. Първо, устойчивост в политическата воля. Широко политическо съгласие и приемственост в целите и приоритетите на националната отбранителна политика. Второ, дългосрочно и достатъчно ресурси да бъдат осигурени и те да бъдат изключително ефективно и разумно изразходвани. Трето, последователно изпълнение на приетите решения с дългосрочен характер. С 10% ще се увеличат учителските заплати. Това обяви премиерът Бойко Борисов след среща с синдикатите и финансовия министър. Българските учители ще бъдат мотивирани с още 126 милиона лева, а сектора получава за до година 223 милиона лева допълнително. Неотдавна министърът на образованието Меглена Кунева обеща увеличението в сектора, но тогава това ядоса министър-председателя, който обяви, че повече пари ще има, ако бюджета го позволи. Днес Борисов уточни, че средствата са намерени от повишената събираемост на приходните агенции. Бюджетът е в доста напреднала фаза. Можахме да направим с финансовия министър разчетите.
И затова преценихме, че като и основен приоритет, като и поети ангажименти, а и с новия закон на средното образование, защото много закони се приемат в България, но не винаги са обезпечени, можем за следващата година 223 милиона допълнително да дадем в образованието. По перата, които госпожа Такева каза. Позволяваме си го, и това е основна разлика с предишното правителство, защото тази година сме събрали с 1 600 000 000 повече вследствие работата на приходните агенции, МВР, ДАНС, прокуратурата, и затова може с обезпечени пари в бюджета да направим това, което българските и учители, и образование заслужават, както и за науката. Повече аз по тази тема няма да говоря. Надявам се сега госпожа Кунева с синдикатите, с училищата да разпределят и да си подготвят тези средства да отидат пряко при всяко българско дете. Благодаря. Огромна промяна в пазара на труда виждат от Българската стопанска камара. Очаква се хората, които не знаят езици и нямат компютърна грамотност, да изпаднат в още по-неизгодни позиции, като технологиите ще направят така, че цели професии ще изчезнат. Детайли по темата говорим сега с Димитър Бранков, заместник-председател на Стопанската камара. Добре дошли, господин Бранков. Добър вечер. Кажете ми основните изводи от цялото това проучване и конференцията, която сте имали, в която установявате, че голяма част от професиите ще изчезнат или поне нуждите от такива кадри в следващите две години. За кои професии става въпрос? Може би все пак преди това да се извиня на всички колеги от Икономически и социален съвет. В него, знаете, вероятно са представени трите сектора, работодатели, синдикати и третия сектор. Имам предвид академични организации, организация на потребителите, на хората с увреждания. И става дума за един дебат, който беше проведен преди един ден на Икономически и социален съвет, в който обсъждахме един документ на комисията, комюнике, свързан с така речен Европейски стъп за социални права. Става дума за документ с над 20, който разглежда над 20 теми, документ валиден за еврозоната, но към който могат да се присъединят и държави извън еврозоната, включително България, която е в едно междинно положение. Може би след това ще стане дума. Която се, сякаш сме в чакалнията, ама не сме го обявили официално, така че... С някакви намерения сме, съответни постановления миналата година бяха приети за подготовката ни за влизане в ERM2 и еврозоната, но знаете, че това е тема, която не може да изцяло така на публичен достъп, да го наречем. Така че имаме един документ, по който бях изразени становища на работодатели, синдикати, третия сектор, академичната общност, споменах, на много хора, включително в позицията на в лично качество. И за мен е така, тази вечер поема една доста трудна задача, едва ли не да правя обобщение на тази дискусия. Аз нямам тези пълномощия. И то така, че да ни бъде полезно, защото това е важно. Информативно, може би, в степента, в която мога да отразя тази широка проблематика. Опитайте се, постарайте се да ни кажете кои от професиите са застрашени в следващите години спрямо тези прогнози. Беше направено едно експозе от модератора на първия панел. Те бяха общо 3, 20 теми да припомня отново, който беше воден от изпълнителния председател на Стопанска камара господин Божидар Данев. Фактически той направи така експозе по тази тема или увода по тази тема. Това, което бих могъл да обобща накратко и от дебата, който се случи след това, говорим за едни много бързи темпове в целия свят, но и в България включително може да го видите, в няколко направления. Говорим за нови модели на индустриални модели, нови модели така наречената цифрова икономика, говорим за така наречената споделена икономика. Всичко това трансформира пазара на труда и работните места. Примери, така за да бъдем да приземим нещата към това, което се случва. Вие като млад човек знаете, че все повече и вероятно тази година сме отбелязали рекорда на хората, които са ползвали услугата споделено пътуване, за да отидат на море. Знаете, че с огромни темпове, включително в България, нарастват електронните пазари, търговията през интернет. Всичко това очевидно се отразява на съкращаване на работни места в логистиката и в търговията на дребно и на едро.
отразява се на начина, по който се работи в тези сектори. Съкращава места в, да речем, в транспорта, в сектор транспорт, поради споделеното пътуване. Имаме тези напъни в цял свят за свръхрегулация, едва ли не за обхващане на тези сектори, регулирано от страна на държавата. И то се случва в някаква степен. Но тези опити в огромната си част и в огромните си намерения са обречени на провал. Вие може да забраните Uber, да. Но трудно ще забраните споделеното пътуване. Именно. Освен ако не наложите някаква друга политическа система, да речем България или където и да е другаде по света. Да не говорим, че споделените нощувки пък са още по-популярни, особено в Съединените щати. Трябва да отидеш в някакъв град, взимаш апартамента на някой, който пък е отишъл някъде другаде, за което не плащаш абсолютно нищо. Така че при всички положения говорим за много бърз темп. Така ли да разбирам? На развитие на тези споделени. В България, аз мисля, че го виждаме всички. Може би с малко по-бавни темпове от страните, които са най-напред в това отношение. Но всичкото това предефинира пазара на труда. Много изводи могат да се направят, но нека само един и от числата, които бяха споделени там. Аз лично поне бях изненадан да науча, че 43% от работните места в Съединените американски щати по-настоящем са на така наречените самонети лица. Това са лица, които нямат сключен трудов договор с работодател. Те са сключили, да речем, нещо от типа на гражданския договор в България, като изпълнители на някаква услуга или доставка на някакъв продукт, било през надомна работа или дистанционна работа в къщи. 43%. Това означава, че синдикатите не знам дали са щастливи точно от тези тенденции, но се преформатира понятието за работник. За нето лице, за трудов договор. Това в Съединените щати. У нас има ли обаче такава тенденция? Такава тенденция има в целия свят и в по-развитата му част процесите върват по-бързо, разбира се, но страни, които са със средно ниво на развитие като България, очевидно тези процеси също се случват. Не на последно място и поради все пак едни наши, да ги да речем, предимства, които са наследени, и в известна степен така не успяхме да унищожим, имам предвид доброто образование все още, макар че тук ще бъда критикуван от много от вашите зрители, но все пак по инерция запазваме известен потенциал по отношение на обучението и образованието по математика, на математическите способности, на умения, свързани с науката и с научно-изследователската дейност. Също с IT-технологиите преди всичко. Там все още има някакви предимства и това се демонстрира от инвестициите, които имаме, чуждите инвестиции в IT-сектора. В огромния дефицит на работна сила, който имаме и в този сектор, но за съжаление вече този дефицит се проявява в редица други сектори, като машиностроене, ретротехническа промишленост. Какви специалисти се търсят в тези сектори? Основно средни кадри с техническо образование, но и с умение, с практика и с опит, също така инженери. Само ще спомена региона на Габрово. Там имаме около 20-ти предприятия, така среден размер като заетост, машиностроенето, в ретротехническата промишленост, които са с чуждо участие, които имат достъп до чуждите пазари, експортно ориентирани, които в момента изпитват огромен недостиг от работна сила точно с тези квалификации. Липса на подобни технически кадри, включително инженери. Какви са заплатите, да, които продават, за да се представим? Заплатите, аз в момента трудно бих могъл да спекулирам, но включително заплати, които за ниските длъжности от порядъка на 1000-1500 лева са стартови. Тоест, след един 6-месечен период, доказани умения и, така се каже, нагажане в работната среда, очевидно следват повишение. И такива кадри липсват. Тоест, ние вече имаме този феномен на това, че да, това не са европейските заплати от по 2-3 и повече хиляди евро, но средно така във водещите страни, например, в Европейския съюз, но са нива на заплащане, които спрямо сегашното ниво на цени. Не, дайте ги сравнение с цените за заплащането в България като цяло са високи. Добри заплати са. Защото като цени на никой не му е ефтино в България, нали? Това е ясно. Сега на никой не му е ефтино, но средното ценово ниво в България е под половината от средноевропейското ценово ниво. Това все пак трябва да го учитаме. Да. Сега много често сме репликирани, нали,
за такива изводи, за такива тези. Сравнете супермаркет в България и в Германия. Цените са почти еднакви или дори по-евтини за много стоки. Да, сигурно такива примери се дават и, са, и това става дума за основно потребление, но не така с услугите. Всички добре знаем. Ако сложим и други плащания, които не влизат в кошницата, ценовата кошница, като данъци и други такси, които се плащат за публични услуги. Не се отклонявайте като работодатели. В крайна сметка статистиката е тази, която споменах. Може да се провери в Евростат. Добре. Лошо е, че подобни кадри обаче ни липсват. Направете една прогноза в следващите 2-5 години. Какви кадри ще бъдат необходими? И така, към какво да се насочат хората, които в момента се двумят какво да посочат на децата си, да учат, например. Опитай се да направите тази прогноза като... и да минем към тристранката, че имаме специално малко... към младите хора и децата, които те първа, така, които влизат в предучилищното образование, детските градини на първо място, там обхвата имаме проблем, защото имаме различни категории млади хора. Ние имаме млади хора, които са от социално уязвимите групи, чието деца в немалка степен първо не ходят, не се записват в училище или рано отпадат, което е също след първи и втори клас, поради това, че не знаят български език. Така че проблемите са много при нас и в различни посоки. За различните социални групи са различни. Но това, което ми струва очевидно и може би повечето от нас биха се съгласили, фокус върху математическите умения и знания. Фокус върху чуждите езици. Английски език вече е минимум. Той е минимум и той не се води чуж език. И само една бележка в тази посока. Не мога да си представя, че човек в България завършил и притежаваш диплома за средно образование, няма минималните умения езикови от и владеене на английски език. Дайте пример. За пример е този. Вие получавате средно... Специалист, ако излезе със средно образование, каква заплата ще взима? Без английски и с английски? Не, оставете това. Категорично вие не трябва, който учи в средното образование и предстои да вземе диплома, не трябва да получава диплома на средно образование, ако не докаже и не бъде тестен за едно средно начално владеене на английски език, което да му върши работа. Просто защото той няма място в този свят на един съвременен пазар на труда. Той ще бъде дисквалифициран. Още от самото начало, първи път, втори път, включително на български пазар на труда. Аз не говоря за това да отиде в чужбини да ползва английския си език там. Да, говорим за тенденции в следващите години. И тук ние говорим включително за ниво на познаване на български език, нали, от на децата, завършили основно и средно образование. Ниво изобщо на владеене на български език, говоримо за големи групи от населението. Така че виждате колко е голяма пропаста между това, което изисква съвременния свят и скоростта, с който той се развива, и това, което правим тук. Да, да ориентираме децата си да учат инженерни специалности, математически специалности, езикови умения да придобият. Сега, ако ще кажа, едно цяло поколение инженери, нищо не стана с тях. Пропиляха си ученето толкова години. Те не намерят реализация в България, да речеме, не защото в момента няма търсене на такива кадри, защото, да речеме, заплатата им харесва, гарантирам ви, че много бързо ще натрупат опит, макар че в общи случаи ще им липсва това, което тази стъпка, която липсва в нашето образование. Говоря за професионалното образование и обучение. И това, което виждаме в водещите страни от години, така да не кажа от столетия, випуските се разделят на две на много ранен етап. Тези, които отиват за професионално обучение, тези, които получават и които остават в така по-висока академична степен, която да им позволи утре да влязат в колеж, в университет и така нататък. Но проблемите са огромни. Само един пример за висшето образование. Нищо ново сигурно няма да кажа на повечето от вашите зрители. 50 и колко са? И 3-4 са акредитираните висши училища в България. Малка България. Така. Знаете проблема с незаетите места и така нататък. В един Израел са 7 университета. Първо, Израел вече има от доста години насам повече население, отколкото България. Първи път, втори път, високотехнологична икономика и диверсифицирана икономика в много сектори и в много направления. И си представете тези 7 срещу нашите 52, 3 или 4 акредитирани университети и висши училища. А знаете ли, естествено няма конкретно да назова примера, в част от новоакредитираните висши училища записването в регистъра става в кафенетата. Вземането на изпитите става в кафенетата. И как да не го знам? Била съм студент. Не знам в кой университет точно или в кое висше училище. Но и там се случва. О,
Това пък вече им съвсем ме изненадва. Защото аз съм чул ли сте класацията? Класацията къде е стигнал Софийския университет? В страната, в областта. На световно ниво. Трябва да знаете къде е. Сигурно е първите 500, може би, ако не бъркам. Мисля, че ги минава и след тях. След първите 500. Да минем към тристранката, защото проблема явно няма да го решим. Да се надяваме, че новата реформа в образованието ще даде своите плодове. Факт няма да е скоро, поне след 10 години. Днес сякаш добри новини се появиха от тристанката. Стана ясно, че данъците няма да се вдигат там и минималната работна заплата няма да се дигне. Вероятно, Министерството на финансите ще оттегли предложението си да се облагат с данъци починали роднини. За сега все още има намерение да се оттегли това предложение. Какво обаче от ваша страна, от вашето предложение не е прието на този етап и настоявате спешно да се приеме? Имам малко време, за да ви кажа. Първо по данъците, ние подкрепихме общия замисъл, общия подход за неувеличаване на данъчната тежест. Има едно изключение за акциза за цигарите, но то е неизбежно, тъй като така е, че ние трябва да достигнем нива, които са задължителни за Европейския съюз. Не знам откъде извадихте извода, че няма да се увеличава минималната работна заплата, тъй като в бюджетната прогноза на правителството от 25 април тази година, новия размер, който от 2017 вероятно ще бъде заложен в бюджета, от 1 януари 2017 година е 460 лева. Тоест имаме един ръст прямо сегашните 420, ако не бъркам, в порядъка на около 9-10%. Добре, че ме поправяте. Хубаво. По отношение на... Има и обратни становища по отношение на данъчната политика, най-вече от синдикатите. Сигурно сте чували, те се обявяват от години за въвеждане отново на прогресивното подоходно облагане, включително и по отношение на данък печалба и данък доход физически лица. Нещо, което се оспорва от работодателските организации и работодателите изобщо. И причините са много. Аз само един аргумент ще добавя. В нереформирана среда, каквато и мен е регулаторна, забавени и невъведени структурни реформи. Много забавен ход към еврозоната. Ние нямаме яснота кога това ще се случи. Нито чакаването, така речените ERM2, нито самата еврозона. За нас всякакви по-радикални стъпки в данъчната система ще дадат доста стагнация допълнително на икономиката. Какво не беше прието от нашите предложения? Да започна с най-важното. Такса битови отпадъци. Една работна група към Министерство на финансите приключи работа още март месец и подготви законопроект за промяна на закона за местни данъци и такси, с който се променя основата. Именно тя се базира върху количеството генерирани и третирани, събрани и третирани битови отпадъци. Говорете го по-разбираемо. Искате да се плаща таксата смет, не на апартамент, както такса, в момента или на къща. Такса, да наречем коректно, да не се плаща върху данъчната оценка така на съответния имот или отчетната стойност на активите, както е за предприятията, а на база на реални количества генерирани и събрани и оползотворени или третирани битови отпадъци. Които как ще се изчисляват? Как ще изчислявате колко боклук изхвърля? Изчислението, значи имаме най-различни системи в различни общини в Европейския съюз и в така по-напредналата част на света. Най-масовата практика е обвръзка на съответното количество и съответните разходи. Това може да стане на база на ползватели на имота. Да. Което означава, че трябва да имате действаща адресна регистрация, която в България имате на закон, но практически знаете, че не действа. Което означава, че трябва да бъдат дадени правомощи на съответните органи и полиция. Да го обявят, ако нямаш такава регистрация. Ясно. Така че текстът е подготвен. В голяма степен той е консенсусен. Има, разбира се, известни различия с Националното сдружение на общините, като представител на общините в Република България. Но на задължението по закон на Министерски съвет беше да внесе този законопроект в Народното събрание март месец, края на март тази година. Това не се случи обаче. Аз не искам да спекулирам с така предизборната обстановка, но избори вероятно България има всяка година. Или през година в някои години. Това съвсем означава, че вече от толкова години се бавят тези законодателни промени. Ще спомена, че този принцип за плащането на база имотна оценка е въведен в България някъде в началото на 50-те години. Разбрах. Не се прие това ваше предложение поне за сега. Ще продължим обаче... И само още един момент. Ние сме го споменали с едно изречение. Назрява момента за експертен, широк и обществен дебат по така наречените държавни такси. Не така наречените държавни такси. Следващия път ще ни гостувате по темата, за да поговорим по-експертно за държавните такси. А ние можем да си отдъхнем за това, че няма да ни се качи такса смет.
Заради изборите, нали така да разбирам? Всяка година да има избори, за да не пада, да не ни се вдига такса смет, ако правилно ви разбрах. Повечето общини. Благодаря. На сайта на Стопанска на камера може да намерите информация за всички общини в Република България. Благодаря. Другите теми. Нов етап в политическото противопоставяне между Москва и Вашингтон. Кремъл спря унищожаването на плутония за военни цели и постави условия на Белия дом. Какво иска Путин и къде е България в споменатите от него претенции? Останете с нас, продължаваме след малко.